компетентности и типове личност. Трета тема – технология и предприемачество, 8 клас, общо образователна подготовка. Компетентности. За изпълняване на трудовата дейност са необходими придобити знания и умения, както и лични качества, подходящи за дадена професия. Съвкупността от тях формира така наречените компетентности. Знанията са съвкупност от факти и информация, придобити чрез опит или образование. Например, знания, свойства на водата, особености при отглеждане на растенията, природните дадености, животни, планети, технологията на производство на хляб, климата и така нататък. Уменията са способност на даден човек да извършват определени дейности и операции. Някои могат да анализират, сравняват, обобщават, други да боравят с техника, трети да презентират и продават. Личните качества са отличителните черти на даден човек. Трудолюбие, отговорност, упоритост, критичност, съобразителност, общителност, инициативност са качества, които се притежават чрез придобиване. За да ги постигне човек, трябва да се старае, за да ги придобие. Личните компетентности са комбинацията от трите предишни, доразвити с възможност за приложение. Профил на знания, умения и качества. Втора точка. Освен придобитите компетентности чрез учене и опит, всеки човек има и способности благодарение на вродени таланти. Знанията, уменията и качествата са в определена област на човешкото познание – природо-математическа, техническа, езикова, хуманитарна, изкуство и спорт. За всеки човек това е индивидуален личен профил. При провален професионален избор е важно адекватната самооценка на притежавани знания и умения, съпоставено с изискванията на желаната професия. Трета точка. Типове личност и избор на професия. Реалистичен тип. Това са силни и практични хора. Способни са да работят с предмети, машини и инструменти. Технически способности и предпочитат точни и ясни задължения. Професиите в този тип са строител, техник, стругар, монтьор, механизатор, фрезист. Социален тип. Това са общителни и отговорни хора, готови да помагат на другите. Лекари, социални работници, възпитатели, болногледачи. Изследователски тип. Любознателни, ученолюбиви и рационални. Изследват и откриват нови неща. Професиите геолог, лаборант, технолог, археолог. Конвенционален тип. Подредени, съзнателни, дисциплинирани и отговорни. Професиите са счетоводители, касиери, финансови специалисти в банкови и данъчни институции. Артистичен тип. Оригинални, емоционални и творчески настроени. Имат художествени, литературни, музикално-артистични способности. Музиканти, танцьори, художници и актьори. Предприемачески тип. Са тези, които се стремят да управляват и въздействат върху другите. Имат идеи, които искат да реализират, поставят цели, планират дейности и създават собствен бизнес. Благодаря ви за вниманието.